Добре дошли хора в това видео. Днеска ще играем Brawl Stars. Ето, виждаме в Brawl Stars. Къде е Brawl Stars? Ето я. Днеска ще играем на Showdown. Чакайте, че трябва да се актуализира. На Showdown и на Knockout. Ако успеем, може и на Duo също Showdown. Но понеже бързам, може само на тези два. Ето влезнахме. Сега имаме 3 еха. Сигурно богаташи. И това още един път. Богаташи. Това е последното и дори да имам още, няма да ги вземам. Добре. Отиваме да искаме на... Отиваме да играме на... Не на Doom, а на Showdown. Пускаме си да играме с опасни бройлерите. Имам това ми е най-силният бройлер, но няма да игра с него. Защото ако го взимат минус 10 купи, пак играя с Пайпър ще играем. Пускаме и се играе. Сега, понеже телефона ми има много малко батерия, ще поеме и сега ходя явно на басейн. И когато сме на басейн, ще ми се даде телефон и вкъщи ще ме гледате как играя в футбол. Може и лайв да пуснем, се знае. Някои хора бяха харесали за лайв. И умрях. Добре. Няма да спирам докато играя, докато не спечеля поне дори една купа. Сега ми се да играя с Dynamite. И играме. Я пишете долу в коментарите кой е любимия броулър. Играеме. О, има новия броулър. Добре. И почваме. О, не, идва Шели. Не. Бег има. Не, бег има. Еми, умряхме хора. Мисля да пусна на друг мод. Ще да пусна на Knockout, например. Ето, мисля да пуснем на Knockout. Обаче 5-5. И ще играя с Едгар. Ако загуба, загуба. В принцип така. Живота се рискува. Играме. Давайте. По-бързо. Ето. И сега да видим кои броуъри има. Добре, те имат пет. И не са слабички. Ама и нашия отбор. Нашия отбор е много добър, ама и техни. Зависи, ако знаят как да играят с тези броуъри, може да видят. Ядно, май не знаят. Май знаят. Май не знаят. Абе, не знаят. Аз играя. Ето, бихме. Крос кучи за нищо. Не, убихаме, не, айде бе Франк, браво бе, аре бе Мортис, браво, аре остана само Крол, давайте, айде бе, давайте, аре Мортис, давай, Крол е слаб, айде бе, вие сте 2 на 1, айде Франк, айде Франк, айде Франк.
И приключваме за днес. Това беше. Чао, приятели! И това беше. Може после към 2-3 часа, може би ще игра в футбол и ще пусна един лайв. Лайв обаче на живо и можете да ме гледате. Аз тогава мисля да играя FC Mobile, след това Brawl Stars. И това е. Чао!